Сигурно често, пряко или косвено, попадате в разговор за другите. Кой какво направил, ама как го направил, ама с кого бил и така нататък. А всъщност, когато говорим така, ние не описваме другите. Ние описваме себе си. Описваме нашите страхове, нашите сравнения. Изобщо търсим начин да се почувстваме по-добре. Когато обсъждаме друг човек, ние за момент се издигаме в собствените си очи. Но това усещане е кратко, защото е изградено върху болка. Истината е, че ако си в мир със себе си, ти нямаш нужда да принизяваш някой друг, за да се почувстваш ти по-нависоко. Просто си вървиш по твоя път и си фокусиран навътре в себе си. И най-хубавото е, че колкото повече спираме да обсъждаме другите, толкова повече чуваме себе си. Мислите ни стават по-тихи, енергията по-чиста и животът ни се подрежда. Следващия път, когато изпиташ желание да изкоментираш някого, просто спри. Запитай се какво говори това за мен. Много често зад нуждата от това да осъдим някого стои нашата лична и собствена болка. Нашето усещане, че не сме достатъчни. Издигни се без да принизяваш. Истинската сила е не да сочиш, а да приемаш.